Fuck jazz. Fuck țairul. Bă, zic că să stau eu, măneac. Аз знам как да карам, бе. Da, не беше за буст. Мане! Малко се удариш. Пип, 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 пип. Ти пипица, Това мъняк. съведение, бе. Кой е така се паркира по коите места, бе? Ти ме. Ай! Кой му удари султана, бе? Маля, малко те подпряха. Така, меню има ли, бе? Как да поръчам нещо да ям? Абе, господине, искаме ли картофки? Бе, картоф. Я чезе, мангал. Сега ще бият. Ще ме стреляш, бе. Кой те стреля, бе? А? Ти сляп ли имаш на окото, е? Така ли? Аз първи ще ударя, аз първи! Исма, помощ! Ана му кудом бягам! Много малко HP съм! Помощ! Къде? Скачам! Как Умрях! се болита, как се? Върних се, умрях ви! Къде умря, бе? Ето канаво! Welcome to Costin Bros. Ти мога да ти направя нещо, много малко съм. Ама само ма земи, бе! Бутиките има земи, бе! Що бе? Абе, то сме уби, бе! Ана! Няма да спеш, бачина! То съм бил щантата! Да малко съм и колата ми е чупена. Исма, резкай! Исма, резкай, че не ебаха майката, Исма! Чакай, то сме води някъде. Халача си по-част дете ме понак. Ой, скажи! Много ли стреляш, бе? Много ли стреляш? Бе, ти си черен, бе! Кой черен, бе? Ти си черен, бе! Ето умря! Умря един аманяк! Идвам, дръжте. Аз съм вътре в заведението, споко, аз се държа. Един не умря, просто падна и умря. Исмата, добре ви насилил. Пой ти да паднеш, нещастник! Исмата ли? Да, Исмаил Мемет Гьосевдин. Кой за него? Той те уби, бе, тапанар. Сей се. Мале, те са трима тук, Исма. Аз съм много точен, не се притеснявай. Четирима са! А? Четирима са! Добре, за трима съм скептичен, ма за 4 не мога да ти помогна. Сега пак са трима. Едното жена. Единия си тръгна този, дето гърмеше. Аз с Другите чампа. не те познат. Мале, бубус! Представи си, че ще Те си влезнаха в някаква стайчка. Сигурен си. Маняк, идваш, взимаш ме, бягаш. Къде си? Ами вътре в това на заведението. Точно центъра, дето на заведението. Ония, дето ни стреляха, ги няма. И сега само някаква жена отвън, къде даже не те и видя как изглеждаш. Ама ти стоиш на върта. Аз съм облечен по... Абе, му кудум даячия! Боб, гене боб! Му кудум добре! Как се... Виждам нещо седя! Исма, какво да правя? Не знам. Се опробвам. Това полиция му лагва. Абе, какво виждам ви? Като Костин Брод. Нещо ми идва отзад, Тодоре. Да вика, какво да направя, сме борак? Самоубий се, смисъл бомбър. Този където по мегафона отби колата. Лошо ми. Абе, какво те лошо заради тебе да те спасяваме? Ще да се спася себе си. Бай! Какво стане? Абе, много са бе, Исма. Колко са, бе? Абе, ти не, ама, ще дойда точно. Разби къщата, кажи му, чакай малко. Чакай да те фана. Ако покървам. Абе, с тебе си ходя, бе! Искам да покървам, бе! Абе, Бре, Костин Бродски цигари, но с това е тръгна, бе!
Какво се случи ми? Искам да е лев, а знаеш ли това нещо? Левка е само в крайен случай, май. Приготви си F8, кутма, не натискай Enter. Остане нещо, само F8, Enter и бягай. Ма той е много по-бърза кола, бе, маняк. Ти гледай да паднеш в езерото. Исма, нищо не виждам. Абе ти знаеш къде е проблема, ни по-добре, че не виждаш. Пусти, мерси, мерси. Удари се, тапанар! Бъй. Ама маняк, тото и какво е този драйвинг, бе, маняк? Стреля го! Стреля го е! Циганин! Циганин! Бягай, Исма! Исма, бягай! Да! Убил се! Левка! Левка! Аз не съм бил в този сървър никога. Аз